Здравейте, фенове на Скакуант, аз съм Спитвай Релпи или Валентин и добре ще срещаме клип на на Смайт, в който ще играем Адвенчър мода. Адвенчър мода е централизиран, фокусиран върху Хел и, нали, казва се и Нартимен. По-специално ни е добра и лоша страна, които в този скин са изобразени като ангел и дявол. Или демон, по-скоро демон. Самият мод се играе на арена картата. Нямаме мод, на арена картата. Като специфично тук е, че има вода, в която ако някой стои 2-3 секунди, излиза голяма змия и инстакилва. Като на всеки 5 минути излизат 5-10 минути излизат глави на от тези змии на място на клоните. И отбора, който успее да убие 2 от 3 или 3 всичките, получава безплатен титан, който се движи по заедно с мен и ти атакува. И обжектив е същия, нали, да намалим тикетите на 0. Като има и бонус рунд от подземната арена или... Как беше? Коя беше? Арената там с Нокс, лимитирания скин. Забравих му името на арената. Другото интересно тук е, че въпреки че мода да се фокусира върху Хел, тя е играваема в този мод, за разлика от предните модове. Като например даже мода, където даже и Рататоскър не са заключени. Тук единствения бог, който е заключен, е Мориган. Пасивът на Хел, станс атюмент. Когато Хел е в някакъв станс, в зависимост от станса, ще получава някакъв бонус, но постепенно, не веднага. Докато е в тъмния станс, получава до 20% damage buff, докато е в light станс, получава 20% healing buff, т.е. 20% повече ще хилва. Единицата на Хел, Decay, е projectile, като в light станса това е heal и damage. Като, нали, демиджа в Light Stance е по-малко, отколкото в Dark Stance, но пък замяна на това Light Stance хилва. Това е скилшот, разбира се, което прави трудно доцелването му. Light Damage и Dark Damage са еднакви. Но единствената разлика е, че Dark Damage е AOE. Като удари някой, се разпръсква и удря повече. Това е файдата. Така, двойката на Хел, Hinder, или Cleanse, ако е в Light Stance. В Dark Stance дава дипъв за протекшените и слоу, докато е в кленс или лайт станса, премахва крауд контрол и слага крауд контрол имунизация за много малко период от време. Лайт с имунизация е за секунда и половина. Тройката на Хел е Ripples или Inspire, ако е в лайт станса. В лайт станса Inspire хилва постепенно, докато единицата хила на единицата е бърст, т.е. веднага получаваш целия хил. Дарк станса е демидж просто. Докато си в лайт станс получаваш 25% Movement Speed, може би както видяхте в... или ще видите, в зависимост къде го сложат това нещо. Винаги когато преди изляза от базата си ползвам хила, защото ми дава 25% Movement Speed. Докато... Само че това го нърфнаха, в началото беше да получаваш 25% и всички получават 25%, но го нърфнаха само хил да получават 25% Movement Speed. Защото тук пише, че... нали, твоите съотборници получават 10%, т.е. по-малък Duration Movement Speed. И ултимата, самия факт, че се случва с танцове, има и пасивни умения, разбира се. Докато си Dark Stance получава бонус Magical Power от 20 до 60, което е цял item, почти. Докато в Light получава Physical Protection, т.е. такова и MP5. Мисля. Не, MP5-та е независимо от кое станция, което е яко. 35 MP5, независимо дали си в Light или Dark. Защото в началото беше само в Light получаваш MP5, което Хайре сметнаха, че too hard за хората и го смениха независимо кое станция получаваш MP5-та. Докато си в Light, нали, получаваш Protection, тъй че ако те бият много, просто се случваш в Light станса. И може би ще отслежиш допълнителна Basic Attack. Гордо това е. От към скинарите. Нали? Този е супер грозен. Най-вече заради косата. Не ми харесва косата как изглежда като изкуствена. Може да е перук. Може би е перук. Джингъл е най-смотания, защото е най-стария скин. Соусите са го раздават като топал хляб. Него го взех от един ивент. Някакъв пролетен ивент. Наскоро го дават и в... даваха и в сезон тикета. Мисля, че и сега го има в сезон тикета, ще проблеса малко. И разбира се, това е
втория е най-добър скин, нали, някой може да предпочита, това е предимоничния. Order и Chaos, където тя симулира Order и Chaos с Титана от сезон 4. Нали, в Light Dark Stance. И това беше награда, мисля, че колкото предмета да събереш там от Одисеята. Една от най-добрата награда, мисля, че в Одисеята. Съжалявам, че не успях да го взема, но стигна само ти на анонсър пак. И разбира се, си тиката да видя. Да, ето, в сизън тиката го има. Мисля, че е за 3500 Fantasy Points. Fantasy Points. 17-то ниво съм, но това е защото гледах първите седмици стримовете на в миксера, където на SPL и малката лига, където дават кодове. И оттам взех стабилно. Бях, мисля, че трети левел, като започна да гледам стримовете, сега съм 17 лева. Ако реклама на миксер стримовите. Така и де факто тия фентези точки, нали, ги използват да пушат. Така и да продължаваме с клипа. Сърпан Димен. Това може би пети или шести добъл. Пети или шести добъл. Добъл. Опит да направя клип. To the stars. Bow down before Bow me. down before me. Cancel that. Ahuk. Ще взема скейпи, да? И такива ми работи. Хелски не е част от бъндъл. Ще намаля малко, че ми е силно. Новите чепят. Хелскина е част от бъндъл, който включва Хелскина, джъмп стампата, това пиедестал, който видяхте в началото и естествено левел ап скин. Който ще видите, когато всеки път като дигна ниво ще съм малко по-различен. Малко по-различен. Ще е по-различен от обикновеното. Не трябва да бъдем в тая вода тук или в тая в краищата. Добре. Така, няма да говоря много, защото кайленче. Се опитам се концентрирам да ни, нали, да ни фидя много. Защото е доста трудно с хел да ни са фиди. Това е някой играеш с компетентен отбор, който ще фокусира цяла игра. Защо е много компетентен тук? Прави ли някой с такова? Не, не съм знае. Не можах да го спася. О май гаш. И аз тъпитам, ку прави там? Няма на. Говорим някакси все още, но до кога не съзнае. Така. Малко. Маничка. Guys.
смисъл? Много години напред. Как беше нужно. Как да, да се мотивирам, добре, яко. Яко. Особено тия сърпенци, но винаги идват на най-неподходящи места. Забравям, че и те имат... Тос идиот, Анубис. Нямах мана. Тъжно. Тъжно. Вече на скейпи. Вземай апгрейда на Тамания. Да, трейлик. Това е насловно, не ме интересува за сега. Е, фак на работа, не жай го оцеля. Зорлен отида да умра. Трябваше да умирам. Но неприятно. Или не взема Divine Rune, защото имат хилъри. Направо ма дразнят. Опитам се да ги хилна, те никой не са ми в обсега. Missed.
Кофти. Тъжно. Няма мана. Нашите напират. Направо не е завярване. Кири ми тим! Кири ми тим! Ми... Той ме изостави, бати човека! Аз мислиш, че е там. Как ти човека, честно ти казвам. Ме изостави тук да умра. Това е живот ли? Няма как да е. Откраднато успешно. Добре, че аз съм среди. Омагавик. Найс. Така. Пак. Вън. Не, пак. Just got
What if I missed? Исчез, исчез, исчез. Исчез, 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 исчез. Чест, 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 чест. Да! Ретрит! Чест, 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 чест. Чест, чест. Пенетрейшн. Добре. Успях да оттрепя. Вземам шард, защото имат Warrior и танк. Гардиан звуча. Тупан! Бягай, продължай, бяш още. Добре. Трябва да се мотивирам. Добре, мотивирам съм. Бягай, бе! Предах се. Защо е? Сега няма да имаме бонус рунд, мисля. Мисля, че като се предава няма бонус рунд. Или? Точките ли загубим? Аз не гледа точките. Добре, бонус рунд, брат. Тук ще умрем, защото нямам фул билд. Рип. Рип. Ще има минини. What? Не само, че победихме играта, победихме и бонус рунда. Това исках от клипа. Победа!
Имах една победа, съм 7-4. Ама в началото ме бяха, нали, бях 0-4. И сега досах и спрях записа. Кяпа. Окей. Радвам се. Взех три от съндъка, който ще ги отключа след малко. И да, чакай, не, момент. Тук имам джема, ама те се бъгнаха. Трябва да рестартирам играта, за да ги взема. Адвенчъра. Гордо това е адвенчъра. Имаш... Тук са описанията, нали? На Redemon, бла. На прогрес виждаш колко съндъка имаш. Гаранти Dead Mark в два честа. И всеки чест от... който, нали, всяка игра взимаш точки. Естествено, на победа взимаш повече точки. Ако имаш бандала, взимаш двойно повече. Аз имам бандала и пак не взимам достатъчно съндъци. В смисъл, ако нямаш бъндъл и си решил да ги фармиш тия работи, мисля, че точно колкото Гартатоскера ще отнеме време, ако не и повече. А, да, те са, значи Dead Marks. Какво представляват Dead Marks? Ами ако сега вземем, може би ще се опитам да покажа. Не знам. Но Dead Marks са нещо като jump stamp-овите, които се появяват, когато, нали, играча убие друг играч. Доколкото знам. Това е новата... новата... нещо, за което си даваш пари. На езика ми, но забравих какво е. Да. Аз до сега имам 3 съндъка. Имаш гарантиран на 4 съндъка, имаш гарантиран Dead Mark. Като в тия съндъци можеш да имаш Fantasy Points, Enigma Chest, Booster или да сме Dead Mark. Първият съндък имам Fantasy точки, Fantasy Points Booster 5, което не е лошо. Вторият съндък School Dead Mask, добре, взех го марка. Марк Маск. Третият съндък 200 фентези точки от раз ги взех. Найс. Пли. Да покажа Dead Mark. Какво е, ако дано да остане Jungle Practice. Jungle. Каква е разликата между един Jungle Practice и другия? Няма представа. Хмел. Какво ще ги махна тия пьедестала и другите козметични работи, защото си цялата работа само хелски на макефи. Но нали, заради целите на клипа трябва да съм в фул бъндъл. В фул бъндъл. На 17-то ниво на сезон тикет. Найс. Извини, забравяй да го екипирам. Юй! Be right back. Така. Dead Stamp. Equip. Така, сега да пробваме. Единственото, което на пиедестал е, че се сменя от лош на добър или така нататък, ангелски на демонски. Като хел. Но Jump Stamp-ата е малко смотана. И Level Up скина изобщо даже не му обръща внимание. Така, за какво се борим? Ние не знаем, отиваме чай да се... Всичко пауър. След тая, да отидем да го трепим, да видим дали ще се появи Dead Mark. Jump Stamp-ата е смотана, както вече споменах. Ето това се появява, като трепиш някой. Стои май 15 секунди. Не знам дали заминяваме тя. Ти мене ли ще... Гордо, има така джъм стампа, доколкото ми е известно. Добре, махни са, не става да се бе повечете. Не, ра, плиз! Ра! Бейтет! Добре, да видим дали се появява на миниените. Доколко знам, само на боговете се появява. Няма представя, до сега не съм виждал някой с така стампа. Така, штамп, трамп, не знам. Трамп. Да, само на боговете, добре.
Добре. От бъндала взех и ключ за волта. Като сега ще видя в волта какво става. Това е описанието на Адвенчера. На Адвенчера, на Адвенчера. Добре. Не ме интересува. Enter Vault. Сега тези скинове в сегашния Vault са... Мейт. Аниме мейда на Аматерасото. Елфски скин за Афродита и най-добре DJ Ом. На генеща, който е Daft Punk скин. Daft Punk ли? Не знам. Мисълта ми е, че ще изчакам, нали, да излязат останалите три скина. И тогава ще си хабя голд скина. А голд кия. Защото от предния сезон имаше 6 скина в Волта. За съжаление, не мога използвам ключ от сезон 5 Адвенчарите, за да мога да взема, защото ще да взема Чангато. Като Star Wars фен. Не на Last Jedi. Last Jedi беше провал в моите очи. Така. Аз бях трябва да пресъдам следващия път. Така че снимам на Да Винчи. Довиждане. Джинк. Най-сетне отворихме нещо.